Божествен крем е продукт, за който постоянно получавам позитивни обратни връзки. Днес една дама ми се обади и ми каза, че този продукт е излекувал белег на лицето, който тя е имала от 10 години и е използвала само една опаковка от този продукт, след което белега е изчезнал. Вижте какво казва Жени за божествен крем. При мен е една дама, която ползва божествен крем от известно време. От колко време го ползва Жени? От юли месец. От юли месец е използвала една опаковка от този продукт. Божествен крем, който е натурален, с етерични масла, и тя ми се обади днес, за да ми даде информация, че иска да даде обратна връзка, че това е много разкошен продукт, защото я е отървал от 10 годишен белег на лицето. Нека да ни разкажеш, Жени, за този белег и всъщност какво има да ни разкажеш? Белега го няма, аз го виждам, че няма белег, а тя ми показа преди малко снимка, на която белега се вижда. Имала е шевове. Разкажи малко за него. След инцидент с велосипед имах разкъсване тук на слепоочието и няколко шева в последствие, както и рани от нараняване, които направиха корички. И след това коричките се махнаха, но останаха червени петна. Впоследствие намаляха белезите, които имах, но не се залечиха напълно. И сега започнах лятото да използвам божествен крем. Дори не бях обърнала внимание, но преди няколко дни се загледах в лицето и не видях вече белези, които имам отпреди. Много интересен факт. Така че това е продукт, който премахва бръчки, премахва белези, може да се използва вагинално, може да се използва при изгаряне и рани. Доверете се на божествен крем, защото хората говорят и казват какво са постигнали с него. Аз много ти благодаря за този отзив, за това, че сподели нещо, което е много ценно за нас. Още информация, която се натрупва за този продукт, за фантастични чудеса. Благодаря, Жени. Няма също.